По данни от полицията, 24 годишният водач се движил с несъобразена скорост, изгубил контролната автомобила, излязъл от пътното платно и се ударил дърво. През блъсъка на място загинала возещата се напредната седалка млада жена. Шофьорът е настанен в болница без опасност за живота. Третият спътник, 18 годишно момиче, возеща се на задната седалка, след преглед е освободена. Нито един от тримата не е ползвал обезопасителен колан. На водача е взета кръвна проба за анализ. По случай образувано до съдебно производство. Товарен автомобил с прекачено ремаркепък се преобърна край село Кичен в посока Разград. 57-годишният водач от Утракан шофира с несъобразена скорост, при което изгубил контролната автомобила и се преобърнал на пътното платно. При происшествието няма пострадали, но са нанесени значителни материални щети.